Днешният национален съвет беше точно за анализ на изборните резултати. И аз ви моля да говорим за изборите такива, каквито бяха. Имаше избори за президент и за местна власт. В този смисъл е необходима една по-балансирана оценка на изборите и за президент, и за местни власти. И ако изборите за президент категорично не бяха успешни, изборите за местна власт според мен бяха добри, защото те препотвърдиха позициите на СДС в местната власт. Ние имаме около 20 кмета, имаме около 200 общински съветници, т.е. почти толкова, колкото имахме до миналите избори. Имам преди около 200 сами, а заедно с кметовете, те са 363. Така че, когато говорим за оценка, нека наистина да говорим за една балансирана оценка, защото, за съжаление, голяма част от критикарите днес бяха тези, които имаха най-ниски резултати на местни избори и на президентски избори. Но в същото време тези, които подкрепиха господин Димитров и ръководството, бяха организациите, които спечелиха изборите по места или дадоха една решителна битка, или са натуралните победители, както на нашия случай. Всички сте наясно какво се случи при нас от нея. Молбата ми е наистина за една балансирана оценка, да оцените това, че екзит половете показват, че СДС и ДСБ общо на местните избори имат 7% и половина. Това е повече, отколкото имахме на парламентарните избори. И местните избори, и президентските избори бяха в комплект и всъщност имаше един автоматизъм на гласуването, който до голяма степен допринесе за добрия резултат на ГЕРБ в местните избори. Т.е. гласуваш с номер 2 за президент, гласуваш и на местните избори. Друг проблем за нас беше това, че излизахме с различни номера на бюлетините в местния вод и в президентския вод. Естествено е, че това обърква избирателите и естествено е, че когато накараш избирателите да запомнят един номер за президент, един за общински кмет и един за местен кмет, това е доста по-трудно, отколкото да кажеш номер 2 или номер 1 за конкретната партия от президент до местния кмет. Моля? Ами вижте, значи ситуацията беше такава и изборите показват, че широките местни десни коалиции печелят. Тоест ние нямаше как да заложим само на СДС или само на синята коалиция да не привлечем други партньори. Вие знаете, нееднократно съм говорил, аз съм за широка дясно-центристна коалиция и смятам, че бъдещето е на вариант синя коалиция плюс, която трябва да бъде максимално разширена, за да се получи наистина едно максимално добро представяне на политичната десница с тези елементи от нея, които доказаха, че ги има и съществува. Защото има и такива, които, за съжаление, присъстват само на хартия, а иначе по време на изборите, нито на президентските, нито на местните, дадоха своя дял. Кои са политическите обекти след синята коалиция, след Русска? Има такива. Няма такова си. Някаква коалиционна политика, към политиките са обърнали като партньори потенциално? Аз мога да кажа едно лично мнение. За мен ВМРО на господин Каракачанов е един добър потенциален партньор. Но вие сте началото на тази дискусия. НДСВ от време ще има заместник кмет в положение, че кметът е от ГЕРБ. И той вече е назначен. Това е отговорът за НДСВ. Позволете ми да внеса една допълнителна яснота, още няколко думи, за да не се смесва темите. На днешното заседание на Националния съвет беше направен анализ на изборните резултати, както и причините, които са довели по-скоро тези резултати, бяха казани нещата директно в очите. И този анализ беше прият от Националния съвет, а искането на вота на доверие беше последвала точка в дневния ред. В този смисъл, днес, когато си изложихме между нас аргументите правил в очите, аз мисля, че постигнахме едно по-голямо разбиране във върховния орган на СДС и дори организация като Софийска, която има в Националния съвет, мисля, че 23 члена, само 9 гласуват против ръководството. Това е първото нещо, което трябва да се намесва. Вместо една яснота вътре, без да се налага да си изнасяме така публично обвинение и да предизвикваме все по-голяма апатия в десните избиратели. Ние днес поставихме едно ново начало,
на едно умерено реформиране, на едно ново, ново рестартиране на проекта СДС, което ще доведе до резултата, но това съм убеден. Що се отнася до вода, който получи председател за водната политика, важно да се знаят две неща. От този състав от 102 души, така е направен пускав, че винаги има хора, които не могат да присъстват. Например, има, че всички бивши председатели на СДС имат право да участват. Затова да не ви изненадна бройката. Бройката, присъстваща от 75 души, е висока активност за заседание на Националния съвет. Средната активност на Националния съвет е около 60-62-63. При 75, т.е. днес имаме едно върхово участие на този върховен орган. Второто нещо, което трябва да се знае категорично, нашия председател Мартин Димитров поиска вота персонално за себе си, като цялото ръководство на партията декларира, че застава категорично зад председателя си и ако тази оценка не бъде положителна, ние сме готови всички да си подадем оставките, това за което ви питахте заедно за вашата колежка, и да влеземе в нов цикъл на избори, ново ръководство, което да бъде отново избрано от всички членове и да продължим напред. Очевидно аргументите са ни били силни, след като само две организации застанаха срещу водната политика, те се въздържаха, 18 организации застанаха категорично зад своя лидер. От тук нататък се иска да направим следващото усилие, да върнем десните избиратели при СДС, защото ние сме единствената партия с самочувствие и с осъзнати десни ценности, която може да се развива. Ние трябва да рестартираме, трябва да променим проблемите, които имаме, никой не отлича слабостите, които бяха допуснати. Но днес си казваме като възпитани хора всичко в очите, без да правим излишни сензации по медиите. Какво ще си го се не беше? Трябва да кажа, ще се окажа, че не познах в партия ГЕРБ. Това е много да ги за изборите. Вие бяхте хвалисти. Вие ги предложите и ги прегърнете. Сега се окажа, че сте... Те са си ръчни. Кой? Те? ГЕРБ? Той говори, че за българската е... Не, за ГЕРБ. Има и българска елита, затова останаха с неясно. А вижте, Европейската народна партия винаги подкрепя този, който си не е даден момент. Сега подкрепяше себе си, когато ние бяхме първи в България, сега подкрепя ГЕРБ. Утре в новата политическа комисия пак ще подкрепя себе си. Ето. Обсъдихте ли възмяшата ПДЖ на това национална? Не, но... ПДЖ е важен въпрос. Искам да остава впечатлението, че не съм в комитета. Тема на социалното ръководство на партията, не на Националния съвет, това беше една от темите. Това правителство няма план. Искам да ме разберете много точно. Идите един министър и казва, сега ще направим тази реформа за ПДЖ. Друг министър казва, да, на това не трябва да се прави. Няма стратегия и план. А това са много сложни инерционни системи, железници. Трябваше да има план в началото на мандата, по години да се намали загубата, да се вкара, може би, инвеститор, да се направят част от линиите поне печелищи. Нямайки план, тя загубата е сигурна. Има пълно хаотично действие на това правителство. Няма стратегии. Сега какво? Очакваха дупката да бъде запълнена през един заем на Световната банка, който заем се оказва, че нарушава правилата за държавна помощ и дупката не може да бъде запълнена. Целта беше да се запълни дупката и проблема да бъде прехвърлен на следващия кабинет. Тоест не може да се действа на парче с такива тежки инерционни системи, като железници. Трябва да има ясна стратегия, тя да бъде одобрена от парламента, защото знаете ли най-малкото, което ще ви кажа? Реформите, които трябва да се направят, не са в една година. Те са поне в 5-6 години последователно. Тоест това да има подкрепата на повечето политически партии. Това, което ще направи ГЕРБ в момента, не е решаващо. Затова трябва да има план и стратегия. Господин Димитров, кажете какви бяха вашите слабости. Казахте, че сте си казали всичко очи в очи. Вие персонално каква вина носите за тези изборни резултати? Казахте ли във вашия анализ? Разговор е много дълъг, но това, което виждам аз като най-сериозен и с допуснати проблеми е късно предигане на колегата на Христов. Защото имахме и обсъждахме и други имена за президент и това ни забави доста време. В тази медийна и социологическа среда, късно предигане на кандидатурата, направи на практика неконкурентоспособна. Това според мен е най-сериозната грешка, която е. Като разбира се, няма как да не бъдат споменати обичайните проблеми и закачки, които се случват в дясното пространство,
които повече в никакъв случай не трябва да бъдат повтаряни по какъвто и да е повод, тъй като са тежка политическа грешка. Господице Байкова, много хора казаха, че въобще не е необходим вот на доверие, тъй като аз съм избран от всички членове 4 годишен мандат. Аз не смятам така. И казах на Националния съвет следното нещо. Искам вот на доверие, като изрично не съм разговарял с никого при това. И всеки човек, всеки член потвърди, че наистина нещата държат по този начин. И ако този вот не бъде получен, аз сам ще подам остана. И съм, искам да отбележа единствения лидер, който след тези резултати, те не са лоши само за СДС, като господин Зеленоговски е напълно прав, на месец идва и нашите резултати са били добри. Пускай такъв факт. Да, това е, но пак казах и казах на ръководството на СДС, тъй като много хора казаха, че не е необходим такъв вот, за мен беше необходим. Иначе аз не можех да продължа. Преките избори за ръководство са нещо добро, тъй като 12-15 хиляди души много трудно могат да бъдат манипулирани. Но смятам, че промени в устава има основания да бъдат реализирани с цел укрепване на структурите и много по-добър подбор на кандидатурите на СДС от нататък. Така че това е една от темите, по които ще работим и ще мислим много сериозно. Само по повод на доверие, който беше поискан, искам да ви кажа, че съгласно устава на СДС, ако имаше внесен вот на недоверие от тези, които бяха последната седмица пред медиите, ако имаше внесен вот на недоверие, той трябваше да събере 2/3 от присъстващите, ако има вот на недоверие. А с акта на вот на доверие поместихме тези, които имат различно мнение в партията, така че да трябва да съберат само 50+1, за да поискат наистина промяна. А извинявайте, тревожи ли ви това, че само двама депутата са ви са гласували за, а другите не са ви подкрепили, независимо дали против и че продължава се не ви така да се не подкрепили? Или не са гласували? Че сте права. Организациите в Велико Търново и Господни град вече ги споменах. Областните съвети на тези организации имат решение, тъй като не смятат, че трябва да се внася вот на доверие, имат решение, ако има такъв, да не участват в гласуването. Ими това пак не е за... Това не е против. Това не е против. Това не участва в решение на Велико Търновски областен съвет, Димо Юров участва в работата на Пловдив, на Пловдив град на областния съвет. Така че те се съобразяват с решенията, пак казвам, тези решения са провокирани от тяхното уволнение, че вот на доверие не трябва да бъде внася. Решението не ви стана много ясно на Велико Търновската организация, беше въобще да не се иска вот на доверие. Или на недоверие, а не против мен на въпроса. Желанието беше въобще да няма такова гласуване и такъв дебат, аз не се съгласил. Просто за мен не е сериозно. Имало ли искане за свикване на национална конференция? Има да, и включително и от страна на националното ръководство. Също смятаме, че трябва да има национална конференция, която да облегчи този доста тежко, който имаме процедурите в него и да намали бюрокрацията. Така че национална конференция до година ще има, трябва да се занимае с функционирането на СДС в спрямо реалното състояние на кацията. Това е извънредна национална конференция. Да, извънредна.